Приказки на глас. Малката русалка Ариел. Дълбоко, дълбоко под водата, в царството на седемте морета, поданиците на цар Тритон и останалите морски обитатели се носили към великолепния му дворец. Красиви водни духове и русалки грациозно плували редом с безброй пъстроцветни риби. Всички бързали за дългоочаквания концерт в двореца. Изведнъж, насред концерта прогърмял гласът на царя. Къде е Ариел? Тя трябваше да бъде звездата на този спектакъл. Тритон и неговите гости очаквали с нетърпение мига, в който любимата му дъщеря, принцеса Ариел, щяла да пее, тъй като имала най-прекрасния глас в цялото царство. Останалите принцеси-русалки се опитвали да успокоят ядосания си баща. Ракът Себастиан, който бил дворцов капелмайстор, нервно поштраквал с щипките си. Песен, Ариел, концертът ми напълно ще се провали, проплакал той. В това време, сред останките на един потънал кораб, 16-годишната Ариел открила странен предмет. Какво е това? Попитал Флаундър, най-верният приятел на малката русалка. Никога преди те не били виждали вилица. Може би чайката Скатъл знае, казала Ариел и пуснала вилицата в чандичката, в която събирала ценните си находки. Ариел и Флаундър изплували на повърхността, за да попита чайката Скатъл за странния предмет, който били намерили. Това е гребен, изкрякала тя накрая, потесвайки се с вилицата по главата. С него хората си режат косите. Наистина ли, Скатъл? Възкликнала Ариел. Честна чайкина дума, отвърнала Скатъл. По-точно, чайкини измислици, казал недоверчиво Флаундър. Хайде, Ариел, време е да се прибираме. Те се гмурнали под вълните и се отправили към дома. А в това време морската вещица Урсула ги наблюдавала в своята кристална топка, която използвала за магии и предсказания. Тритон я бил прокудил от царството си и сега тя се мислила как да му отмъсти. Изведнъж Ариел се сетила, че трябвало да пее на концерт. О, свети дълбини, викнула тя. Татко ще побезнее от яд. Ариел била права. Цар Тритон бил страшно ядосан и започнал да изсекара пред одобрителния поглед на Себастия. Всички очаквахме да пееш, извикал царът гръмогласно. Без теб концертът напълно се провали. Но, татко, аз само се позабавлявах. Никакво но, млада госпожице, продължил сърдито баща. Хората са опасни и от сега нататък ти забранявам да общуваш с тях и никакви възражения. Това е последната ми дума. Надявам се, че не бях прекалено строг с нея. Обърнал се Тритон към Себастиан, след като Ариел се отеглила. Сега най-важното е някой да се грижи за нея и да я предпазва от нови неприятности. И кой е той? Попитал Себастиан с престорена скромност. В момента стои пред мен, отвърнал Тритон. Да, ваше величество, неохотно се съгласил Себастиан. На другия ден Себастиан тайно проследил Ариел до пещерата, където тя криела своите съкровища, събрани от потъналите кораби. Това време Ариел си мечтала на глас пред Флаундър. Бих направила всичко, за да видя как изглежда светът на хората, казала тя с въздишка. В този миг нещо на повърхността на водата привлякло вниманието им. Виж, това е кораб, извикала Ариел. Не отивай там, Ариел, предупредил е Себастиан. Но малката русалка не могла да устои на светлината, която привличала към повърхността. През един отвор на борда на кораба, Ариел наблюдавала с широко отворени очи хората на палубата. Те пеели, танцували и се забавлявали от сърце. Честит рожден ден, принц Ерик! Ехтели поздравите към красивия момък, който седял на една бъчва. Моля те, приеми този дар в знак на нашето уважение, казал един по-възрастен мъж, като посочил статуята на принца, по-голям от самия него. Поласкан съм, скромно отвърнал принцът. В този миг притъмняло и се разразила страшна буря. Светкавица прорязала небето и всички моряци наскачали в спасителните лодки преди кораба да избухне пламъци.
Гигантска вълна изхвърлила Ерик далеч зад борда в бушуващото море. Ариел се гмурнала под огромните вълни. Не след дълго тя зърнала принца, който потъвал към морските дълбини. Русалката го сграбчила и с всички сили го понесла към повърхността. Ариел се надвесила над Ерик, като се молила той да се свести. Не се тревожи, миличка! Успокоявала я ската. Всичко ще бъде наред. Той само е глътнал малко вода. Това е всичко. Малката русалка не можела да откъсне очи от красивия принц. Тя се била влюбила в него и запяла нежно с прекрасния си глас. Когато най-сетне Ерик дошъл на себе си, Ариел бързо се плъзнала във водата, преди той да разбере, че тя е русалка. Ариел била лудо влюбена в Ерик и можела да мисли само за това как да го види отново, възможно най-скоро. Най-добре е да го забравиш, настоял Себастиан. Като придружител на принцесата, той бил длъжен да докладва на цар Третон с какво се занимава дъщеря му. Когато царят узнал за колекцията на Ариел от човешки предмети, страшно му се разгневил. Той насочил вълшебния си тризъбец към съкровищата на дъщеря си и ги разбил на парченца. Заедно с статуята на принц Ерик, която Флаундър успял да спаси. Когато и забраних да общува с хората, бях напълно сериозен, изревал Тритон. После се отдалечил, надигайки огромни вълни след себе си. Точно тогава се появили лакеите на ужасната морска вещица Урсула. Ела с нас! Изсъскали змиорките. Знаем кой може да ти помогне. Въпреки предупрежденията на Флаундър и Себастиан, Ариел заплувала бързо към пещерата на Урсула. Мога да те превърна в човешко същество, сладичката ми, казала Урсула с дрескав глас. Трябва само да ми дадеш прекрасния си глас и в замяна ще имаш на разположение 3 дни, за да накараш принц Ерик да се влюби в теб. Ако той те целуне, макар и веднъж, и ще останеш завинаги човешко същество. Ако пък принцът не те целуне, ти ще си моя за вечни времена. Само подпиши този договор и цели 3 дни ще бъдеш девойка, казала Урсула. Ариел не можала да устои. Тя грабнала писалката и подписала договор. В същия миг гласът на Ариел излетял от гърлото й и се вмъкнал в раковината, която Урсула носила на врата си. Ослепителна вихрушка завъртяла малката русалка и тя се превърнала в човешко същество. След като излязла на брега, Ариел била изцяло погълната от това да съзърцава краката си и дори не забелязала, че се намира точно пред двореца на принц Ерик. Сега вече мога да стоя на собствените си 2 крака. И да ходя до Ерик, рекла си тя и размърдала щастливо пръсти. Трябва да й намеря някакви човешки дрехи, помислила си Скатъл, докато я наблюдавала. Точно тогава Ерик, който се разхождал с кучето си по брега, се приближил до Ариел. Надявам се, че Макс не те е изплашил, казал той. Искало му се Ариел да е момичето с прекрасния глас. Но тя само се усмихнала замечтано и кимнала. Не е същата девойка. Тази не може да говори, помислил си Ерик. Колко жалко. Въпреки това, той поканил Ариел да го придружи в неговия замък. Там за Ариел били приготвили гореща вана и великолепна вечерна рокля. На масата Гримсби, верният секретар на Ерик, гледал с недоумение нямото момиче. Миг преди Гримсби да забележи Себастиан в чинията си, ракът избягал при Ариел. От сега нататък ще бъда неотлъчно до теб, прошепнал той. Опитвайки се да направи добро впечатление, Ариел започнала да разресва косата си с вилицата, както е научила ската. Ерик сметнал това за много забавно и се разсмял. На следващата сутрин Ерик поканил Ариел на вълнуваща обиколка из царството си. А вечерта е завел на романтична разходка с лодка. Флаундър, Скатъл и Себастиан ги следвали неотклонно.
Побързай, Ерик! Хайде, целуни я! Помислила си Скатъл, защото времето на Ариел като девойка изтича. Урсула обаче следяла Ерик и Ариел през очите на отвратителните змиорки, за да е сигурна, че устните им никога няма да се срещнат. Змиорките преобърнали лодката и принц Ерик и Ариел паднали във водата. Успях като по чудо! Извикала Урсула. Те изглеждаха прекалено щастливи заедно. Но се боя, че това не е достатъчно, за да ги спре. Трябва да се превърна в красива девойка и да спечеля сърцето на принца, за да ги разделя. Казала тя и се изсмяла злокобно. В този миг вещицата се превърнала в хубаво момиче на име Ванеса. С прекрасното лице, изгласана Ариел, тържествувала Урсула. Никой не може да ми устои. Същата вечер Урсула, преобразена като Ванеса, се разхождала по брега пред двореца и пеела нежно с гласчето на Ариел, затворено в раковината на врата. Когато е чул, Ерик застинал като омагьосан. Това е гласът. Сигурен съм. Възкликнал той и хукнал да настигне Ванеса. На следващата сутрин Скатъл събудила Ариел с лоша новина, че същия следобед Ерик и Ванеса ще се венчаят. Не може да е истина, помислила си Ариел. Не е възможно да е влюбен в друг. Но тя забелязала, че Ерик изглежда някак странно, сякаш бил изпаднал в унес. Днес бил последния ден на Ариел като девойка. Но сега вече нямала никакъв шанс Ерик да е целуне. Изведнъж при тях долетяла Скатъл, която била видяла отражението на Ванеса в едно огледало, показващо истинската й същност. Ариел, трябва бързо да дойдеш, изкрякала чайката. Урсула всъщност е Ванеса. Трябва да попречим на тази сватба. Сега, когато Ариел била без опашка, не можела да плува бързо. Затова се хванала за една бъчва и Флаундър е повлякал към кораба всички сили. Веднага, щом настигнали кораба, безброй пернати приятели на Скатъл започнали да дърпат и да увърва Неса. В същото време Скатъл се мъчила да откъсне раковината от врата и да върне гласа на Ариел. Ерик, все още под властта на магията на вещицата, дори не забелязал какво става наоколо. Преди Ванеса да успее да удуши Скатъл, чайката скъсала бръвчицата с раковината и я хвърлила с все сила на палубата. Раковината се пръснала на хиляди пъченца. Нежното гуще на Ариел излетяло от своя затвор и тя отново проговорила. Като чул очарователните мелодични звуци, принц Ерик веднага излязъл от унеса си и изтичал към Ариел. Скъпа моя, казал той и обвил ръце около нея. През цялото време чувствах, че ти си моята любима, но нещо ме задържаше далеч от теб против волята ми. Вече много късно за това. Изсъскала злобно Ванеса, прекъсвайки целувката на влюбените. В същия миг слънцето се скрило зад хоризонта. Времето на Ариел като човешко същество изтекло. Само за един миг Ариел отново се превърнала в русалка, а Ванеса в ужасната морска вещица. И преди Ерик да понече да е спре, Урсула бързо сграбчила Ариел и я понесла към морските дълбини все по-надолу и по-надолу, докато стигнали до трона на цар Тритон. Махай се, вещице! Извикал цар. Почакай, Тритоне! Казала лукавата Урсула. Имам договор, подписан от Ариел. Готова съм обаче да се спазаря с теб. За да спасиш Ариел, трябва да се откажеш от собствената си свобода и да ме провъзгласиш за царица на седемте морета. В това време Ерик скочил от сватбения кораб в една лодка, решен да спаси Ариел от морската вещица. Той грабнал харпуна си и го запратил с всичка сила към Урсула. Побесняла от гняв, Урсула започнала да расте. Извисила се над вълните и предизвикала страховита буря.
Огромните водовъртежи издигнали на повърхността от лонъци от потънали кораби. Ерик успял да доплува до някакъв кораб, хванал кормилото и се понесъл с пълна скорост към Урсула. Острият нос на кораба е пронизал в сърцето. Победена, морската вещица изревала отчаяно и потънала във водата. Най-после проклетата Урсула била унищожена. А с нея и злата и сила. Цар Тритон размахал вълшебния си трезъбец и си възвърнал властта и могъществото. Тогава той видял Ариел, която седяла на една скала и била толкова тъжна, че сърцето му се свило от жалост. Тя наистина го обича, нали? Попитал той Себастиан. Трябва да й помогна. Тритон насочил трезъбеца си към Ариел и в същия миг и обгърнала ярка светлина. От малка русалка тя отново се превърнала в девойка с нозе. Този път завинаги. Ариел се спуснала към Ерик, който е чакал на брега с отворени обятия. Мечтата им най-сетне се сбъднала. След прекрасната сватбена церемония, на която присъствало цялото и семейство и всичките и скъпи приятели, Ариел прегърнала нежно баща си и се сбогувала с него. А когато щастливите младоженци отплавали на красивия сватбен кораб, всички морски обитатели и махали за довиждане.